точка! Няма да уморите. Бавно и славно. И... печели 2 точки и да побеждава! Едно Едно, две, три, старт! Не, ама да не снимате. Санчели. Оле, край. Бутайте се, блъсък между титани. Не, още не са излезли. Според мен този един си излезе баш. На самоубийство. Ники отива на самоубийство. Ще си прави харакири. Айде, пускай да правим харакири. Сумо. Едно, две, три, старт. Излезе. Готови ли сте? Едно, две, три, старт. Не го видя. Гледай сега, той го видя. Видя го. Огън. Кой излезе прав? Още никой не излезе. Арби, сделах се такова! Снила така. Вие колко пъти Готови ли сте? Прило. казвам ти, трябва така да е. Ама така ще ги удариш. Готови ли сте? Едно, две, три, старт. Казах ти, бе! Казах ти да не го правиш! Хвани го. Не. Абе, казах ти! Едно, две, три, старт. Куката го закачи. Казах ти! Давай. Не се зацепиха! Гледай. Нямаме мъжност! Гледай как всички. Няма пауър